Не е по-добре да убия да си направя легло. Вие не написахте в коментарите, както гледам, дали искате да продължа да снимам клипове. Заради това аз реших, че ще продължа да снимам. И заради това сега реших да снимам. Или сигурно още не сте гледали. Или още не сте гледали миналия епизод. Сега да видим колко неща имаме. Ще не стигнат за къща. Така. Сега реших да направя сега къща с стълби и заради това продължавам да правя стълби. Хора. Сега толкова стълби стигат. Сега започвам да правя къщата. Аз пък защо съм клекнал? Тихо! Чай. И така. Хора, напишете, ако искате да качвам клипове, защото може да не кача друг клип, ако не съберем 500 лайка на това видео. Моля ви, направете нещо. Не знам, аз започнах да снимам клипове заради вас. Защото повечето влогъри вече започват да снимат клипове на Minecraft. И заради това я реших да снимам клипове на Minecraft. Може да ви изглежда малко променена Minecraft, защото аз имам малко по-старата версия. Така. Сега само да ви кажа, хора, че ако искате, можете да ме потърсите в Facebook страницата Николай Щерев. И там ще видите една огромна къща от чадъри. И може и да ви хареса.
Защо постоянно ми свършва? И така. Или хора, мога да снимам клипове с други влогари, примерно Shoral Hex, Tizody, Heavenbull, но това не е сигурно, защото не ги познавам. И заради това сега снимам сам. Защо толкова бързо ми свършват купчетата? Така, хора. И сега просто ще направя къщата. Както виждате, още не съм събрал факли, защото няма нужния елемент. И така, хора, без да искам излезнах. Такъв е живота. И така, хора, мисля да направя къщата и да спирам това видео. Тоест... Да. Сега ще направя една врата. Упс. Само че си изхъбих нещата. Отивам да събирам дърва. Хора, искам да ви кажа, че не говорете толкова много лоши неща за това видео, макар че и аз не разбирам много от Майнкрафт, но реших да снимам. Заради това, хора, моля ви,